Телевизия Европа, Свободна зона, Иво Беров и Теодор Михайлов се сетиха нещо, което аз бях забравил. По-точно сети се Теодор, а то е по годишнините. А това е ярка годишнина. Ярка годишнина е, да. Днеска се навършва 6 години от избирането на Делян Пеевски за шеф на ДАНС. Него го предложи някой, който ние все още не знаем кой. Дългото питане на въпроса кой не даде никакъв резултат. Никой не разбра кой го е предложил. Аз знам кой. Кой е? Той. Аха. Това също не е лош отговор. За тия 6 години какво се промени? Нищо не се промени. Освен, че господин Пеевски стана незаобиколим фактор в българския политически и икономически живот. Ама той никога не е бил обиколим. Винаги е бил незаобиколим. Може би като по-млад. Нещо повече. Може би като по-млад. От незаобиколим фактор той стана народен трибун. От народен омразник той стана изразител на най-съкровенната народна воля, която за сега е да се спрат субсидиите на партиите. След известно време ще бъде да се забранят партиите. Аз както се досещат някои. Се чуда, що не си остана председател на ДАНС, то какъв беше проблема? Защо скочиха толкова хора? Това си беше контрреволюция на площада. Той беше избран за председател на ДАНС. Всички се сещате защо? За да почне да се саморазправя с Бойко Борисов. Това бяха ясни неща. И затова хората, и най-вече и от ГЕРБ, и не само от ГЕРБ, и тогава от общи интереси, и от общи вълнения, се събраха заедно на... Тогава се събраха заедно поддръжници на ГЕРБ и поддръжници на... Всякакви хора. Протестна мрежа, точно всякакви така. Всякакви хора. Защото разбраха каква е целта. Да слагаме етикети, какви хора са били. Имаше много и най-различни хора, да, които се събраха. Протестите продължиха 414 дни. Това са най-дългите протести в историята на България. До падането на правителството на Орешарски. Забелязвате ли? Малко преди да падне правителството на Орешарски, падна КТБ. Което ние също... Все още не знаем защо се случи. Вие знаете ли защо падна КТБ? Това защо вече... Защо беше спасена? Колко струва това цялото нещо? Кой ще го плаща? Аз познавам един човек, който може да говори по въпрос. Цветан Василев се казва и в момента е в Белград. Ако... Направяме директна връзка. Ако държавата подходи наистина супер сериозно и с обединени усилия, тя би могла да принуди властите в Белград да ускорят процедурата и да го върнат, да бъде изправен пред българското правосъдие, за да говори. Но това не се случва. Той говори без да е пред българското правосъдие, ако не сте забелязали. Извинявай, забелязал съм, но... Но това са първо под едно голямо така тъжно намигване. Аз не му вярвам на това говорене. Съвсем друго е да дойде да говори под клетва. От Белград може да си говориш каквото си искаш. Той може да каже много неща. Въпросът е, че аз съмнявам, че той ще каже цялата истина. Самият той, както знаем, беше в... сговор с правителството на Орешарски. Значи, нека да започне от някъде да се говори и от другаде ще се допълва. Ето, виж как Иво Беров като почва да говори тук и ние го допълваме. А когато можем, разбира се, защото не е всичко ние по силите. Нали? Аз се отнасям така с разбиране към... към вашите трудности. Да, да. Към вашите трудности. Да. В случая, според мен, нещата са много по-забавни и в същото време малко по-тъжни, отколкото би трябвало. Защото въпросът е как така от човек, който беше острие срещу Бойко Борисов и който беше назначен едва ли не, да,
имаше не назначена, имаше предложение за назначение за ДАНС, за да се разправи с Бойко Борисов. Той не само оцеля, не само стана народен трибун, не само се върна в Народното събрание при възможността да отида в Европейския парламент, но и стана част от сегашната олигархия и сътрудник, не толкова сътрудник, колкото съмишленик и на сегашното управление. Отговорът се съдържа в, според мен, в една дума, която в бъдеще ще има все по-голямо значение. Защото и под въздействието на Певски и поради дребнавата хитрост на сегашните партии, те попаднаха в собствения си капан и в собствените си капанчета, които капанчета бяха: дайте сега, за да спечелим тези избори, които наближават, местните, и за да се харесаме на хората, и за да, да се надпреварваме един друг, кой е по-приятен, кой е по-мил, кой е по-любезен, дайте сега да спрем какво? Субсидиите за партиите. За какво са им субсидии на тия партии? Сега ще обясня за какво. Може ли да обясня? Ми стига да можеш. Аз мога, дали ще разберете, аз знам, че Теодор ще разбере и съм сигурен, че и ти би разбрал. Трябва само да помислиш малко, може би по време на новините. Когато партиите получават тези субсидии, основният им разход е пред медиите. И най-вече преди избори. Защото там е най-големия харчлък, за да се спечелят изборите, ти трябва да се появяваш пред медиите. Ако нямаш пари пред медиите, те забравят, ти си никой. Не. Кой тогава ще има пари? Що ми говориш така, бе? Защо? Ма няма ти да се явяваш. Ти. Ама защо каза ти си никой? Ти си никой, ако нямаш пари да платиш на медиите, за да спечелиш избори. Да, нали, като не може да се медиа. Правиш на БСП-то, плаща ли си на тяхната медия? На тяхната няма защо да си плащат, ама... Най-вероятно тя струва няколко милиона лева на година. А само, че тяхната медия си гледат техните хора. За да проникнат в националните медии, те трябва да плащат. Когато партиите не могат да плащат, или не чак толкова пари имат да плащат за националните медии, кой тогава ще плаща? Кой ще печели изборите? Кой ще прави най-силната пропаганда? Кой ще има медии? И? И който има пари. Ето, значи, много е момент този Теодор. И ти можеш като него, само не че... Не мога, бе! Не мога, това ме затруднява, бе! Това просто разпъвам се! И то вече няма нужда да се плаща на медиите, защото медиите вече са техни. Така че, когато медиите са техни, се, когато всички останали нямат пари да им плащат, ще се канат само правилните хора, които ще бъдат поканени в тия медии. Така, това е, това е цялото узурпиране на властта, нали, по чешки модел, даже не е толкова по-унгарски. Това вече е втората част. Модел. Медиите да станат техни, защото всички говорят за олигархия за олигарси, а даже един човек говореше и за олигарс. Но никой няма точна представа какво означава това. Това означава четирите вида власти, даже петте вида власти, икономическа, законодателна, изпълнителна, медийна и съдебна, да са в ръцете на малцина хора, избраници, които се сговарят помежду си. От тук нататък демокрация. Може да има разделение. Няма разделение. Точно това е. Няма разделение. Един държи икономическата, друг съдебната, трети медийната. Това плурализъм. И когато всички тези власти отидат в едни и същи хора, които се сговарят помежду си, това вече е олигархия. Тук вече демокрацията отстъпва. Това не е олигархия, бе, това си е консенсус. Консенсус ли е това? Консенсус. Разбира се. Не олигархия. Драгента. Да, драгент. Но, нали знаете какво е това? Кое е това? Драгета. А това от драгалетки там или от драгоман? От драгоман. Драгетата от драгоман. Мафийка ли беше? И горе-долу натам върви, ако говорим за стратегическа дълбочина, между другото... Кво е това стратегическа дълбочина? Стратегическа дълбочина, знаеш ли какво? Не. Не спасяваме работа. Тук се опитваш да бъдеш инструмент. Не. Като начало е добре. По-нататък... Ама не, ти не знаеш кога, как така хем дълбочина, хем стратегическа. Дълбочина е, защото се стига до основата на нещата. Стратегическа, защото се гледа далеч напред.
Как си гледа, ти като стигнеш до основата, значи се спускаш на дъното. Дълбал си. Като се спуснеш в издълбаното дъно, значи, как гледаш, гледаш напред, гледаш, като си заобиколен от стени? Гледаш дълбоко в основата на нещата. В основата на нещата е, че ние повтаряме един вече изминат път на България, който, по който тръгва тя, може би след освобождението си още от турското робство или владичество. Що му викаш турско робство? Турско робство или владичество, или както там... Ама защо турско? То тогава е било османско. Мултикултурно съжителство. И след турското робство, България тръгва по един път, който може би... Стига си повтарял старата... Ма виж какво, твой въпрос е изключително тъп. Няма смисъл да го повтаряш. Нещо, което е тъпо, като го казваш... Добре, веднъж... турско ли е робството? Така, след освобождението от... Тия не ме бръснат за нищо, аз ти питам, робство имало ли? Не, няма да ти отговоря, защото имам да казвам важни неща. Добре, добре, извинявай. ДУСПА. Показват изпълнение на ДУСПА, очевидно я реализира на онзи монитор в средата. Сега може да се хващаш за ушите, да се изплезиш или някакви такива неща. Да, нали? Никакъв случай. Така, след турското робство България тръгва по един път, който изглежда, започва да се повтаря и сега. И то е следния. Търновската конституция бива суспендирана 3 години след като бъде приета. От тук нататък до 9 септември демократичните дадености, не казвам завоевания на българското княжество и на българското царство, постепенно биват премахнати, докато се стигне до едноличния режим на царя, който някак съвсем естествено се... или не толкова естествено, или насила, но при всички случаи се прелива в болшевишко-комунистическата диктатура. Тази свобода, която ни беше дадена сега, която не е завоювана и която не се цени, също като след освобождението постепенно започва да бъде премахвана за сметка на други видове управления, на псевдодемокрация, на част на видове олигархично управление, и това става бавно и неусетно, също както е станало и преди 9 септември. Въпросът е, ще можем ли да спрем това злощастно за България развитие или присъщо за нашите народностни виждания развития? Отговорът е, че няма да можем да го спрем. Направил съм едно, според мен, смислено клипче за това, за македоно-одринските опълченци и как ВМРО се отнася към тях. Може ли да го видим? Вижте го! Пуснете го! Парцел 90. В този парцел са погребани опълченци от МОО Македоно-Одринското опълчение, борели се за освобождението и обединението на България във войните за национално освобождение и обединение 1912-1913 година. Почивайте по тези могили ледни, не ще да чуете вече тръба ни вожд, ние славни гръм на битките последни, ние славни гръм на битките победни, към вечността е маршът ви последни, юнаци, лека нощ. По тези стихове на Иван Вазов и по музика на Иван Минков е създаден траурния марш на българската войска. Абсолютно всичко е тревясало. Тук е и гроба го няма, и кръста го няма. Тук трябва да махнем тревите, за да видим, че е този гроб. Георги. Павлов. Сути. Не си личи. Непроходими, направо непроходими храсти и трънаци.
Това са гробищата на Македоно-Одринското опълчение. Македоно-Одринското опълчение е военна част от доброволци-участници в Балканската и Междусъюзническата война. Това са 14 670 души, повечето от Македония и Одринска Тракия. Кръстю Иванов Даскалов, 1894-1973, доброволец Македоно-Одринско опълчение. Два гроба, които липсват и дори и плочите. 3, 4. Тук има поне 10 гроба, които са изцяло занемарени и порутени. И не може да се види кой е бил погребан. Още един такъв гроб. Да видим още едно. Още едно последно име. Трънаците. Образ няма. Снимка няма. Талий Кръстев Ташев. Талички войвода. Българио, за тебе те умряха. Една бе ти достойна зарад тях. И те за теб достойни, майко, бяха. И твоето име, само кът мълвяха, умираха без страх. Но кой ви знае, че спите в тез полета, над вашия гроб забвението цъфти. Кои сте вие? На цянката ви клета не мисли никой друг, освен поета и майките свети. А може би, ако политиците от днешната политическа партия ВМРО знаеха за състоянието на тези гробове, веднага щяха да се погрижат за тях и да отдадат почет на загиналите. Уви! Точно пред травясалите гробове на юнаците стои надпис. Парцелът се поддържа от ВМРО. Трябва да призная, че тръпки ме побиваха през цялото време. Наистина? Да. Уникално си го направил. Това е един абсолютен шамар. Но не само върху ВМРО. Не, разбира се. Поначало в българските партии има малко идеология, малко виждания и малко действителна политика. Но това е въобще специфика, особеност на балканската политика от край време. Става въпрос за други неща. Добре, да, наистина, сериозно. За какво става въпрос? Безпросветие ли е това? Лицемерие ли е? Безисторичност ли е? Какво е? Аз мислях да си довърша нали, тази обиколка и софийските централни гробища, но щеше да стане прекалено дълго филмчето. Има едни идеално поддържани гробове. Просто трава, цветя, всичко. Аз ги имам тези кадри, някой път може и да ги пусне. Те са на англичаните. Откъде знаеш? А той е много образован. Той просто много знае. На англичани. Той затова си мълчи, бе. Той седи и ни се смее на къла. Английското посолство се грижи за тях. Да. Според мен това нашето е... Те не са виновни само ВМРО. То сме виновни всички ние, разбира се. Но според мен това е лицемерие. Лицемерие и от страна на ВМРО. Лицемерие, че са си написали името, че поддържат това нещо. А тях въобще не им пука. Те са го поддържали до момента, в който сложат табелата. След това
Те нямат спомен, че има такова нещо. Нямат спомен. Тя ги интересуват само държавните поръчки там. Кой какви самолети ще купи, кой ще отиде да стане евродепутат, кой каква субсидия ще вземе, колко депутата ще вкара, дали ще влезе в коалиция, ще продължава да бъде управляваш. Не са само те. Всички са така. Всички са така. Това родолюбие и патриотарство, и то е патриотарство. Реално, нали, е маска за тяхното лицемерие. Не те ли измъчва въпроса? Да не говорим, че това ВМРО не е онова ВМРО. Онова ВМРО е изтрито. И, нали, и... По този повод... Кратко. Нямаме време. Баща ми казваше следното. Ако гледам македонските подвизи, той излиза, че те са ходили по горите и са пекли агнета и са се борили срещу турците, а ние сме седяли в окопите да ни ядат въшките. На кого е било по-трудно? За свободата на Македония. Значи неправилно се поставя въпрос. Сигурно. Не на кого е било по-трудно, а на кого му е било по-вкусно. На въшките им е било най-вкусно, защото са си ядяли свежо месце и са пиели топла кръв. Значи, македонските четници действително са били герои. Те са правили това, което са смятали за важно и за нужно. Но въпросът, както говорихме, е друг. В България политическите партии възприемат някакви визии, някакви програми и някакви значки, леви, десни или нещо подобно. Но основният смисъл на тяхното съществуване е друг. Следващия петък ще ви обясним какъв е всъщност този друг смисъл. Какъв е всъщност този друг смисъл? Иво Беров, вечно мълчаливия, очарователен, най-интелигентен измежду всички нас, Теодор Михайлов, и аз, клетият водещ, уморен и потиснат, заровен в учебници по аритметика, за да изчислявам обиколка на кръга, се разделяме с вас, отиваме към новините.